Видите от последния ми ден в общака. Сега обработвам видеото и първо забелязвам, че е супер хаотично, но всичко трябваше да се случи много бързо, защото се наложи да се прибера по-рано в България и буквално разбрах предната вечер. Сега се спускам в издирване на кантар, защото се оказа, че всичко е точно, но аз трябва този багаж да го измеря. Добре, хора, натискаме. Мисията успешна. Оказа се, че при домакинката има кантар. Между другото, там има всичко. Имаме обща ютия, имаме обща прахосмокачка. Очевидно има кантар, защото хората се сетили, че има International Students, така че няма да ме таксувате допълнителни парички. Надявам се. Защото раницата ми е леща. Добре, ето това са нещата, които сега отивам да си изпратя по почтата, защото багажът ми вече мина 20 кг. Ето тук ви показвам Акрополис, който е мола близост до общежитието ми. Беше едно от първите, дори мисля, че първото нещо, което посетих, когато дойдох. Не до толкова, защото обичам молове, дори напротив, просто тук беше ситуирана Максима, което е нещо като нашето фантастико, и беше магазина в най-голяма близост до общака. Вече го затвориха за реновиране, но да, от тук в първия ден, когато пристигнах, първия влог, може да гледате конците. Аз си купих препаратите за хране и така нататък. И тук се намира почтата. Така, сега ви показвам, ето тук може да си изберете какво ви трябва при кашон, има различни големини. Съответно имате цени, разбира се, различните кашони. И сега ще се опитам да си опаковам сама нещата. Дали е така? Няма инструкции за идиоти. Значи тук няма кой да ти помогне, бе. Като разказват, че български почти не са особено любезни, мислете, че е по-различно в чужбина. Не. Добре, справих се. Сега ще си подредя нещата вътре. Надявам се да се поместят и преценката ми да е била правилна. Добре, побрах всичко перфектно. Вече затварям и ще видя как трябва да го направя. Добре, ето го опакован. Колета, мисля, че се справих чудесно. Сега това да го гледаме. Написах от къде до къде и се надявам да стигне. Колета пристигна. Здрав! Сега ще видим дали всичко е вътре. Добре, изпратих колета. Просто после го дадох на жената, тя се свърши работата. Беше за малко над 4 кг, 24 евро, което супер. Мислех, че ще е много повече, не знам защо, но съм доволна. Тъй като си бях казала, че ще купя някакви подаръчни неща за приятели и познати последните дни, и ето, че те дойдоха и аз не бях купила. Така че сега успях да има време да ми купя някакви неща, за които съм щастлива. Лошото сега е, че навън заля зверския дъжд, а аз нямам чадър. И сега дилемата е дали да се върна на някой магазин да си купя, но мисля, че би било редно, защото най-накрая намерих чадъри, обаче с тези цени май по-добре да ме вали. Добре, намерих на промоция ето този чадър United Colors of Benetton дори за 15 евро, така че не, че пак е добре чадър за 30 лева, защото имах един от Pepco за 2 евро тук, но моя няма Pepco, но пак е нещо, защото вали доста силно
Време и за последното ми използване на тази микровълнова. Това е храна, която си бях направила, за да имам, и сега ще се стопля, хапвам и след малко отивам да си оставя нещата и тръгвам. Това са част от нещата, които оставям. Малко препарати, шампуани, балсами и доста посуда, които няма смисъл така или иначе да нося в България. Не си мислете, че тези неща ги хвърлям. Има специално място, на което се събират и на следващата година се дават на други студенти. Затваряме за последен път вратата на общака. Ами ето ни хора за последен път в този асансьор. It's fine. This is your stuff? No, it's not mine. Освободих стаята и вече си тръгвам. Отивам да си хвана автобуса и към летището. Равносметката ще я правя в друг клип. Ето тази спирка тръгна приключението и тук завършва. Ето хората отиват на море. Аз не точно. Добре, не знам какво съм мерила, но багаж ми беше точно 20 кг. Сега 20 кг и 900. За мое щастие не ме таксуваха някакви допълнителни пари. Сега ще видим напред дали ще продължим така спешно. Аз вече съм на летището, най-накрая с микрофон в този блог. Чувствам се, сено имам многомилионна аудитория така. Най-вероятно хората около мен си мислят, че съм важна. Не, никой не ме гледа. Както и да е, но вече съм на летището, чакам полета си. Един хак, който направих, за да не ям бокуци от летището, тъй като се познавам, си сварих яйца. Ядох и така купих малко сладки за вкъщи. Сега ще кацнам в Бургас, не в София, тъй като трябваше по принцип да пътувам след около седмица, но се наложи да се прибера по-рано. И полетът ми е Каунас Бургас. От една страна е хубав, тъй като е директен. От друга страна трябва да се прибирам от Бургас и полета Каунас Бургас е 2 часа. Влака Бургас-София, ако всичко е наред, е 7 или 6. Но да. Но ще пристигна в Бургас. Един приятел на приятелят ми ще ме вземе и след това ще се прибера от Бургас към София с сутрешния влак, като ми се ще да хвана най-радния, за да може по-скоро да съм вкъщи. Просто докато се качвах в полета, телефона ми изведнъж тотално блокира, спря и по никакъв начин нямаше как да го използвам. И питах една листовка до мен да се свържа с мама, за да напиша какво става. След което се сетих, че отменивам друг телефон в раницата ми за мое щастие. Извадих го, обаче той нямаше батерия. Но сетих, че имам пауърбанк. Взех пауърбанка, пуснах го и тези кадри, които видяхте, са снимани с стария ми телефон. В видеото снимам, че iPhone 8 и така, заради това качеството такова. Да, екшена беше на ниво, телефона ми се прецака, нямаше, не знаех къде, което уж на мястото ми, тъй като билетът ми беше на телефона. Но винаги трябва да има екшен. Накрая се оправи, но се оправи едва на другия ден в влака Бургас-София. Вече сутринта се прибирам с влака Бургас-София и в 5:30 сутринта 2 баби минаха през политическата обстановка в страната, през младите хора, през това кога се слага
торна пипера и на доматите, през изтребителя, защо не лети и просто... Да, може да чуете малко част, да чухте най-вероятно вече от техния разговор. Това беше тежко прибиране. Мисля, че БДЖ беше най-бързия начин да се върна към реалността в България, обратно в България. Ами аз се прибрах вече в България вчера, но забравих да снимам. Ядох лютеница, кебабчета, баница, хлебче, шопска салата. Всичко изядох. Убих се. И така, вече съм си в България. Сега ще качваме видео тук. И очаквайте, не знам кога, да направя едно видео за Еразма. Какво очаквах, какво се случи, да ходите ли на Еразма. Така че очаквайте в някоя от следващите видеа да направим така един обзор на целия Еразъм. Чао!